Здравейте! Отдавна не съм правила майсторски клас и ето сега ще го направя. Реших да ви покажа как се плете рача стъпка, по-руски рачи шаг. Плете се от ляво надясно, назад, както рачите. Ходят отпред назад. Ето ми е преждата. Червена съм взела, понеже стъпалото е червено-бяло. Основното е бяло и сега горе бието ще е бяло. Ще ми трябва и ножица. Така, за целта, като за начало си направих една синджир бримка. Ето я, мушкам отзад на терлика. Кукът. Мушкам я и хващам синджир бримката. Слагам си на пръста прежда. Прекарваме през бримката. Намятам и изкарвам. И сега минавам назад. Надясно плетем. Изкарвам една бримка, минавам надясно, вкарвам в предходна бримка, намятам, изкарвам, две бримки са на иглата, намятам, изкарвам. Пак надясно, намятам, изкарвам бримка, намятам, изплитам двете. Надясно. Карвам надясно, намятам, изкарвам, стават две бримки, намятам, изплитам ги. Карвам кукта надясно в предходна бримка, изкарвам бримка, стават две, намятам, изплитам ги те две бримки. И продължавам, карвам. В дясна предходна бримка намятам, изкарвам бримка, намятам, изплитам ги двете бримки. Вкарвам надясно, изкарвам бримка, стават две, намятам и ги изплитам. Ето какво се получава. И понеже терличето е малко, ще го изплетем заедно. Да няма коментари от сорта, ама ти въобще не обясняваш както трябва и само корема ти се вижда на видеото. Това беше отрицателния коментар, а положителните бяха много повече. Дори жени, които плетат цял живот, казват благодаря ти за майсторския клас. Обясняваш много добре. Така. Ето ги двете бринки, намятам и скарвам. Давам назад, дясна предходна бримка, намятам, изкарвам. Ето, приполових търлик горе, където правим бието. Понеже за думата, руската дума вязка се чудих, какъв еквивалент български да измисля, измислих бие. Днеска видях думата бордюр. От българска колежка Надко дизайн. Така. Една бримка имаме.
Даваме назад в дясна предходна. Намятаме, изтегляме, става две и изплитаме ги заедно. Така. Ето така. Малко бяло се е захванало да го махна. В дясна гримка. Извади гримката, намятам и ги изплитам двете заедно. Така. Вкарвам дясна бринка, намятам, изкарвам втора бринка, намятам и изплитам ги двете заедно. Смятам, че добре обяснявам. Ето, връщам назад, надясно, хващам конеца, изваждам го, намятам, изплитам двете заедно. Остава съвсем малко. Давам назад, дясно. Изплитам двете. Хващам, става две. Намятам. Изплитам двете. Така, ето, стигнах до края. Извеждам куката. Мушкам в началото. Взимам бримката и я прикарам с залепена бримка. Ето така. Ето. Отрязвам конеца. Прекарвам края през бримката и този край го скривам от вътрешна страна на терлик. Ето с началния конец може да се завържат. Ето така и да се продължи да се скрият тези хубаво. Ето какво се получи. От тази страна, от тази страна и ето я. Тук ще влезе крачето. Ако този майсторски клас е бил полезен за вас, сложете лайк. Коментирайте. Пишете дали искате да направя друг майсторски клас, а аз според възможностите си ще се постарая и ще го направя. Абонирайте се за YouTube каналите ми Валентина Псалтирова на кирилица и на латиница. И в двата качвам плетива. Но най-вече в този на латиница са плетивата, защото на латиница канала ми е на компютъра. А на телефона ми е на кирилица. На латиница на компютъра, на кирилица на телефона.
в смисъл на компютъра правя майсторските класове, колкото да не са издържани до край, нямам те умения да направя, да заснема целият процес и после да отрязвам и да кажа от тук до, нали, от тук до еди кой си ред, плете се по един и същи начин. И така, до нови срещи!